Емблемата. Навръх печка с... Навръх печка с обарото. И паметника на културата. Къде му е? На това къде му е емблемата? Снимаш ли, бе, снимаш ли? Как да не го снимам? Това е подарък от Искра Видосова. Лично. Без имена. Лошо е, че от мен е много ме кълне копали, аз вече нищо не смея да кажа, разбира се, него е викал там. Бойко! Бойко, бе! Едно е ясно, че Бойко няма да се вози в този джип. Цели ми... Вкара го, да. Той само това може, вкара го е. Намерихте ли пръчката, бе? Почили сте на скорост, помърши и вече. Кой снимай ти, че мене вече ме кълне. Отгоре, кой след? Свети му там след това, бе. Намерихте ли пръчката? Кое? Еда там, я. Това пръчка.